Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, искам да споделя честно, че на мен малко ми се губи целта на предложения законопроект. Аз не виждам какво съществено се изменя в действащия закон за насърчаване на научните изследвания, освен един упорит стремеж думата насърчаване да се замени с думата провеждането. Само че този проблем не е толкова безобиден, както изглежда на пръв поглед. Обръщам внимание, струва ми се, че никой не обърна внимание на този момент с подмяната на думата насърчаване и провеждане. Взех думата, за да обясня разликата между двете думи. И тук не става въпрос само за семантика, а за назоваването на субекта на отговорността. Не знам дали съзнателно го правите или несъзнателно, но това е основната причина, поради която ние няма да подкрепим предложения законопроект. Провеждането на самото научно изследване е автономна територия на учения. Неговият творчески процес, смисълът на този закон, който действа, смисълът на думата насърчаване, професор Великов, е да назове субекта, държавата, като орган, който насърчава творческата дейност на учения, който провежда научното изследване. И в този смисъл е абсолютно неприемливо подмяната на думата насърчаване с провеждане. Учения знае как да проведе научното изследване. Не е нужно да му казваме чрез закон. Ние като държавен орган, ние като държавен орган чрез този закон трябва да изразим държавната грижа как държавата ще подпомогне учения при провеждането на научното изследване. Затова виждам, че имате мнозинство минимум заради конюнктурни съображения. Ще подкрепите това нещо, наречено Законопроект за изменение и допълнение на Закона за насърчаване на научните изследвания. Дори останах изненадан предвид на последователната подмяна на думата насърчаване с думата провеждане, защо не сте се осмелили да промените и самото наименование на законопроекта. Той да се казва Закон за провеждане на научните изследвания. Защото в противен случай това заглавие виси. Много бих искал да чуя реплика на това съображение. Повтарям, поемате тежък риск и с подмяна на две думи, който акт не е съвсем безобиден, а по същество представлява подмяна на субекта на отговорността, вместо да подобрите закона, ще го влошите фатално. И затова призовавам този законопроект да бъде отхвърлен. Освен това, във връзка с казаното от професор Станилов, проблемът не е само в заплатите на българските учени. Той, разбира се, че е огромен проблем, защото социалният статус на учения е толкова зле, че аз продължавам да се чудя, че има учени в България, че има български граждани, които търсят реализация в това поприще. Изглежда единственият стимул, единственото насърчаване на научната дейност в България, и това е отговорност на всички правителства, на всички мнозинства през последните 25 години, остава вътрешният стимул, потребността един гражданин да се занимава и с научна, творческа дейност. Защото с оглед на заплатите това изглежда абсолютно нелогично, просто безсмислено. Но аз искам да поставя един друг въпрос, свързан с твърде често чуваните негативни оценки за работата и на Българската академия на науките, и на горките български учени. Че едва ли не това са били не до там реформирани системи, ретроградни системи. Искам да заявя съвсем отговорно от тази трибуна,
че аз нямам памет държавата да е дефинирала ясно един свой приоритет, да е поискала от Българската академия на науките да обезпечи научно един ясно дефиниран държавен приоритет и Българската академия на науките да не се е справила с тази задача. По-скоро имаме друго. Държавата, пак не се обръщам към сегашния кабинет и към сегашното управляващо мнозинство, последователно през последните 25 години, така и не успя да дефинира своите приоритети в областта на научните изследвания, свързани с приоритетите за развитието на страната. Не поиска ясно, не постави конкретни цели и задачи пред Българската академия на науките. И по изпълнението на тези цели и задачи да съдим за ефективността на този орган. Негативните оценки целят да подменят отговорността. Тоест, обвиняваме БАН в нереформираност заради собствената инфантилност на държавата да не може да дефинира своите приоритетни цели в областта на научните изследвания. Благодаря за вниманието. Призовавам да не се подкрепя законопроекта, защото нищо не подобрява, а по-скоро влошава действащия акт – Закона за насърчаване на научните изследвания. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин.